по възрастното поколение и под... Тук се наблюдава едно его на по възрастното поколение, което ги затиска. Смачкан човек, нали знаете, че трудно ще каже собственото си мнение, трудно ще вземе решение. Опитваме се, когато им дадем малко повече свобода, малко повече свобода, нали, да вземат решенията, те малко повече хайде опит, те да превъзмогнат това нещо. За мен това е най-важно. Дебатите по новата обща селскостопанска политика. В момента в Брюксел се приемат различни глави от стратегическите планове. А стратегическите планове реално сега ще бъдат предоставени на всяка държава сама да се ги определи. Но и тук нещата вървят доста динамично, защото Европейската комисия излезе с едно предложение, ще следва предложение на депутати от комисията по земеделие, сега следва друго предложение и всички са само по себе си различни. Само по себе си е по-различно от другото. А нас не е нужно специално за стратегическия план, ние да участваме в него. Реално да се нагодим нашите условия по нашата национална същност и, да кажем, географско положение и така нататък, защото стига вече сме попирали това, което е неприсъщо за нас. Така, във формата на земеделска форум ние работим с другите браншови организации и съвместно с Министерството на земеделието, където поставяме нашите въпроси. Но самата идея е, че ние получим информация. Идеята е ние да получим информацията преди срещата, за да кажем какво е нашето отношение по този въпрос. Отношението на бранша, отношението на практиката. И Министерството да вземе предвид това, да го защитава в Брюксел и в последствие да даде информация какво е свършено. Прецедент за нас беше, че Комисия в Народното събрание разглежда подзаконов нормативен акт, че какво е станало, как е станало, какво разбрахме. Че комисията се е изкарала на Икономическото министерство, защо се направи такава наредба. Последва срещи с Икономическото министерство, на срещата бях аз с юридическия отдел на Министерство на земеделието на страната. Основахме пред експертния съвет юристи на Министерството на економиката нашите мотиви по това становище. Изказах нещата как стоят на практика, защото хората, които са го писали, не разбират на практика. Юридическите доводи бяха изказани в юридическия отдел на Министерството, така че и в крайна сметка се съгласиха с нашето становище. Като очакваме в момента да се изготви нова наредба с включено нашите предложения, да се предостави да се съгласуваме заедно и да бъде качено за обсъждане. Няма един зърно производител с печелена програма по РСР чрез производител. Всеки си помисля, че зърното производството се печели много и не игнорираха реално от всякъде. Знаете, че в този период имаше страната има определени приоритети, към които беше се насочила, а ние бяхме свързани от всякъде. Но по принцип нашите стопанства са структурирани така, че не може да работят и без това. Сега за новия програмен период Министерството каза, ще изготви един анализ по сектори, което е много важно. Това не е правено никога.